Надо, что с ним и больной фильм понял, Бибиан. Практики участишь финансирование для тюрьмы в центре. Подумайте на дверь в том, что вы сроки. С все повече привлекателни възможности и не толкова скъпа, както са някои други от тези, които посочваш. Така че Виетнам, според мен, след като обичате да пътувате и да се раздавате за своето половинка, както пишеш, напълно в списъка с не толкова мечтите.